Здравейте! Аз съм Мария Асенова и ви приветствам в моя нов канал. Днес отваряме една специална врата, тази към кода на изобилието. Периодът от 20 до 31 март не е просто смяна на датите в календара, а мощен енергиен портал. Тук няма само да гледаме и да гадаеме какво ни мислят звездите. Тук ще се научим как да направляваме тази съдбовна енергия, за да отключим вратите, които досега са били заключени за вас. Ако усещате, че в живота ви предстои нещо голямо, но ви липсва последното парче от пъзела, останете с мен. Днес ще ви дам ключовете към вашата лична победа. Започваме. Какво се случва на 19 март 2026 година? На 19 март е последната фаза на Старата луна, така наречената черна луна. Тя е в последните градуси на Риби. Това е време за завършване, пречистване и тишина. Защо казвам 21 март за новолуние? В астрологията новолунието се случва в момента на точния съвпад на Слънцето и Луната в един и същи градус. На 20 март Слънцето преминава в Овен в равноденствие. На 21 март 26 година в 10 часа и 30 минути сутринта Луната настига Слънцето на първия градус в Овен. Това е истинското новолуние в Овен, което дава старт на новата енергия. Това, което се случва на 19 март е подготовката, а взривът на новата енергия е на 21. Приятели, започваме седмицата в много специален момент. На 19 март е ден за пречистване и приключване на старото. На 20 март Слънцето прекрачва прага на Овена. Това е пролетното равноденствие. А на 21 март е нашето голямо новолуние в Овен. Това е моментът, в който небето ни дава зелена светлина за всички нови проекти, които сме планирали. Не бързайте днес. Изчакайте 21, за да посеете семената на успеха. 19 март, Луна в Риби, крайна фаза, приключване, молитва, тишина. На 20 март Слънцето е в Овен. Равноденствие, психическо начало. На 21 март новолуние в Овен. Енергиен старт, точен съвпад Слънце-Луна. 31 март Луна в съвпад с Юпитер в Рак. Божествена защита и успех в имотните, съдебните и семейните дела. За да разбереме на къде отиваме, трябва да погледнем точната конфигурация на планетите. Ето транзитните аспекти, които ще управляват нашата реалност през тази седмица. Приятели, преминаваме към конкретната небесна конфигурация. Като астролог, който работи с ефемериди от десетилетия, за мен математическата точност е над всичко. Ето какво показват звездните таблици за периода от 20 до 31 март. На 20 март Слънцето навлиза в Овен, точно в 14 часа и 45. Това е пролетното равноденствие, моментът, в който животът се пробужда за нов цикъл. На 21 март имаме новолуние в Овен. Това е нулевата точка, от която започваме да градиме нашите нови проекти. На 22 март това е най-важният ден за успеха. Имаме мощен воден тригон между Марс в Риби и Юпитер в Рак. Юпитер е в своята екзалтация, това е най-високата му сила. Този аспект дава огромна защита и възможност за реализиране на големи финансови и имотни цели чрез интуиция и вяра. На 24 март бъдете внимателни. Слънцето прави съвпад с Сатурн в Овен. Това е аспект на високата отговорност. Вселената ще възнагради само тези, които имат структура и дисциплина. До края на месеца Сатурн и Плутон са в хармоничен секстил. Това е енергията на трайната промяна. Всичко, което започва сега, ще има здрави основи за година напред. 19 трети новолуние. На 20 март и на 21 март Слънце и Луна са в съвпад. Слънце в Овен,
Пролетно равноденствие, нов цикъл. Луна в Овен, първи градус на Овена, мощен импулс за старт. На 22 март Марс е в Риби, в тригон с Юпитер в Рак. Воден тригон, огромен късмет и успех чрез интуиция. На 22 март Сатурн е в Овен, в секстил с Плутон. Плутон е във Водолей. Глобална трансформация, изграждане на нова структура. На 23 март Слънцето е в съвпад с Нептун в Овен. Вдъхновение, визия, но и риск от заблуди. На 24 март Слънцето е в съвпад с Сатурн в Овен. Дисциплина, момент на голяма лична отговорност. На 25 март Слънцето е в секстил с Плутон, огромна вътрешна мощ и воля за победа. На 26 до 31 март Сатурн е в секстил с Плутон, точен капитализиране на усилията, дълготраен успех. А сега хороскопа по зодии. Овен. Слънцето и Сатурн се срещат във вашия знак на 24 март. Това е моментът да заемете лидерска позиция, но с пълна отговорност. Вие сте архитектите на собствения си успех. Телец. Вашата стабилност е гарантирана. Тригонът на Марс и Юпитер на 22 март ще ви донесе подкрепа от влиятелни хора или институции, които досега са били в сянка. Близнаци. Периодът е за прецизиране на дългосрочни цели. Секстилът Сатурн-Плутон ви дава възможност да трансформирате начина, по който печелите авторитет. Рак. Вие сте под божествена протекция. Юпитер във вашия знак е в екзалтация. На 22 март Марс ви дава енергията да постигнете победа в съдебни дела, в имотни дела или семейни важни въпроси. Лъв. Време е за вътрешна ревизия. Слънцето в Овен ви дава огън, но Сатурн ви напомня, че успехът изисква подготовка и Юпитер в Рак пази вашия тил. Дева. Вашият управител Меркурий ви носи новини. На 24 март фокусирайте енергията си върху договори и партньорства. Сатурн ще ви помогне да ги направите бетонни. Везни. Слънцето и Сатурн в Овен поставят фокуса върху вашите отношения. Време е за сериозни решения. Юпитер в Рак ви носи успех в кариерата чрез дипломация. Скорпион. Водният тригон на 22 март е вашият златен шанс. Използвайте интуицията си за нови бизнес начинания. Късметът е на ваша страна чрез творчески подход. Стрелец. Вашият управител Юпитер е в най-силната позиция. На 31 март съвпадът му с Луната може да ви донесе дългоочаквано разрешение на финансов или наследствен въпрос. Козирог. Сатурн ви предизвиква да балансирате дома и кариерата. На 24 март поемете отговорност за семейната стабилност. Резултатите ще бъдат мащабни. Водолей. Плутон във вашия знак получава подкрепа от Сатурн. Трансформирайте средата си, като заложите на доказани знания и стабилни контакти. Риби. Марс във вашия знак прави тригон с Юпитер на 22 март. Вие сте неуловими и изключително успешни в действията си. Вярвайте в себе си, светът е във вашите ръце. И сега идва най-важният момент – ритуал към успеха. За да активираме силата на екзалтирания Юпитер в Рак, направете този малък, но мощен ритуал около новолунието на 21. Вземете един съд с вода, символ на рака, и поставете вътре една златна или сребърна монета. Оставете я на лунна светлина и кажете: както водата прелива от живот, така и моя дом прелива от изобилие. Юпитер ме пази, Сатурн ме гради. Измийте лицето си с тази вода. Сутринта за благословия и успех. Като заключение, приятели, това е моето първо видео в този канал и аз съм изключително щастлива, че го споделям точно с вас в този магичен период. Каналът е в процес на активно създаване
И тепърва предстои най-интересното. Бъдете сред първите, които се присъединяват към нашата общност. Абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете момента, в който ще се видим наживо. Ако това видео ви е било полезно, споделете го и напишете в коментарите. Приемам изобилието. Нека активираме колективния успех сега. Аз съм Мария Асенова и ви пожелавам една триумфална седмица до следващия път.